Здравейте! Това е първи епизод на Survival Minecraft. Имам дърво, защото първият път клипът не се получи и го спрях. Нищо интересно. Да ви се представя, аз съм Ради БГ. Нов геймър. Майнкрафтър съм Майнкрафт. Може би играм други игри. Като имам компютър, защото Pocket Edition е нещо горе-долу малко по-лоша версия на Minecraft, защото в нея няма много неща, които искам. Например, няма коне, няма нищо интересно. Това място ми харесва. Там има лава. Добре, епизодите ми са 10-15 минути. Зависи, аз винаги снимам, когато батерията ми пада. Да. Не ме мислете за странна, навик ми е. Така че и 5 минути да стане видеото ще го кача. За кеф. Да има епизод. Летящи блокчета. Така, цветенце. Не знам за какво стоя като идиот. Добре, отивам да вземем малко дърт. Да направим подобие на къща. Ето така. Ще видите колко сива къща ще стане. Ще ви радва. Само като погледнете и приискате и вие да имате такава, но ще е невъзможно, защото е толкова красиво, че не можете да си направите. Въобще няма да е от дърт. Няма такова нещо. Още малко дърт, може би. Лесна за правене къща. И това променя Майнкрафт, като променя условието да направите къщата първата вечер. Няма пък. Ще направим къща първата вечер. Прекрасна, красива къща. Ще е модерно произведение на изкуството. Въобще не е грозно, даже модерно. Да, още малко дърт. Съжалявам, ако някой път замълча за дълго време, просто забравям, че снимам и си играя. Макар че ще се опитам да изрязвам тези моменти, които аз не гледам. Съжалявам за звуковете. Ще се опитам. Чакайте секунда. Вече не трябва нищо да се чува. Съжалявам, ако преди съм се чувала по-зле. Да, може би това трябва да знаете за мен, нищо друго. Не съм много интересна по принцип. Така.
ще се опитам да качвам колкото се може по-често. Овца ли беше това? Куку. Куку. Добре, тук няма овца. 3 дърза нищо не стига, но... Да. За хората като мен, това е богатство. Направо богатство. Да. Готово. Това дърво е много симпатично за мен, но не ми харесва терена, на който се спамва. Нали? Не спамва. Терена, на който се получава. Може би. Не знам как да го обясня. Сега ще копаем. То не че не се вижда какво ще правим, ама просто така за информация. Така. Преди се опитах да снимам, но телефона ми отказа. Бях 7 епизода поредица и аз сега ще регистрирам всичките. Което беше много тъжно за мен. Но така, пак се живее. Живота продължава. Да, но май ще ми трябва торчове. Там видях малко кол. С дървена кирка кол, но... Кол. Май трябваше да си направя каменна кирка, защото съм ми пуска по едно кол, което не ме устройва. Едно кол, 4 торча и ми... Искам 16 кол. За един стак. Така, може би ще има много рядко. Ще се опитам да има епизоди на Minecraft, не на Pocket Edition, на Minecraft за компютър. Казах си, че се опитам. Може би ще има, но може би няма. Нямам никаква представа. Но нека. Първи левел. Ама да има. Така ще прощавате, ако звуците са тъпи, гадни звуци. Същите. Не ме разбирате хубаво или нещо такова, но нямам проблеми. Какво беше? Какво трябваше да направя? Торчове? Да, торчове. 40 торча. Не е зле. Светлина. Обичам да ми е светло. Да не е като враг. Сега е време за каменна кирка. Каменна кирка. И лопата. За сега. Точно лопата така. И отиваме да майнваме. Леко. Там. За през нощта. Това е от мен. Като ще помайнвам. Другия епизод ще ви покажа какво съм забравила и така. Довиждане, ще видим следващия епизод на моя синглплеер на Minecraft Pocket Edition и чао!